Че 30 минути, така. Да. По същия начин. Бахте го е бах. Да. Мога целеди. Днес ще вода банката Серпионов по новия трак. Има доста зли места. На всяко ново излизане правим по една нова пътека. Малко са ми паднали батериите след вчерашното бутане. Обърнал съм Мишелин Екстрем. Може би на спускане няма да държи толкова. И на страничен наклон. Три дни подред да караш си е много яко. Макар и за 2-3 часа. Тук беше на коса малко. Това губа си, бе? Това губа си? Ванката с Даноп 1.9.1 Екстрим. Днеска е много жега. На слънце може би към 25-30 градуса. И обърната държи брутално гумата. Мишелина. На който има мерак да я пробва, му е препоръчно с две ръце. Държи доста. Много държи. Да. Ти с меки Мишелин ли си? Да. Ма обърнат. И ти ли си обърнат? И аз обърнах Даноп. Мале, там има една скалавата на едно место. Ще носим. Вчера този ден съм бутал. 3 часа. 3 часа и 30 минути. А и ти ли си ги покърши тия? Брат, то падна от нищото, за кайца на едно друго и падна. Веги, брат. Затова трябва да си взема. Другото барам да го нема. Трябва да си вземе за 24-та пластмаси, защото там е едно. Ема тогава ти викаш, тия изглеждат по-добре, ако пих тия. Да, по-хубаво изглеждат, ама после като видях, че се трошат тук. Който кара 25-та и 26-та КТМ, по-добре да си купува пластмаси за 24-та, тъй като страничните пластмаси на резервуара са едно цяло и го няма допълнението отдолу. Едно черно допълнение, което много лесно се чупи.
А? Кое? Тук не можах да нацеля пътеката. Спускаме така. Не знам къде. Точно. Май беше по-наляво пътеката. Ей. Какво викаш, Ванка? Какво викаш? Предната мишелинка Enduro Medium 2 спира много добре. И в кал, и в земя, и на скали държи доста добре. Може би по-добре от Dunlop. Шимовете пререждахме. Шимовете? Шимовете, маслото и настройките. Пружините са същите. Пружините същите 4.2. Ще го караш, бе, този мотор има съвсем друго сцепление. А настройки? Да. Да. И задния амортисьор обслужихме. Задния не сме го пипали, само догонихме сега. Само сега отпред шимовете. Отпред шимовете, да. А той моите шимове ви ги пипал. Виж колко много пропадна на свободен ход. Ей, нека да ще го караш къде има каманяк. Да. Да видиш. Може и нагоре, ама... Не се призала. Завоя е особен. Трябва да се задържи на сценител и да се завърли ръста и след това като изправиш завоя, пускаш сценител. Това е най-новото дере. Онзи ден го намерих. Който има желание да го водя по прото, от трак на про, нека се свържи с мен. Малко пръст пак. Кога ли ще стане за ампутиране?
Там има една зла скала. Много неприятна. Около 1,70 м висока. Доста добро тракче стана. От тук може би имаме около час и половина 500 метра. Е, тука, отляво. Не в средата, а отляво. Коя? Мани. Тук заиграхте и там е жена. Тук Ватко е. Тук е прословутата скала. На клипчето не се вижда нищо, но си е малко зла. Лъжи окото. Тук съм я насипал малко. Ето, до рамото ми е. Минава се, бе! Чакай да мръда напред! Като се засидиш, няма проблем. Браво! Браво! Така че ми се пречи някъде, бе, брат, не можах да тук. Направо ме дръпна назад. Добре, че не дръпнах мотора. Добре. Закачи ми се много гадно крака, бе. Ма така много гадно, като скочиш назад, бат. Аз? Не знаеш къде отиваш. Мислех, че ще стане така и изкочих си и настъпих на краката. Да. Закачи ми се някакси крака. Ма не, че е ръб, да, бе. Ръп. Малко си е зло, да е. Колко се страх ще паднеш. Да. Малко почваш да го мислиш. Веднага става. В дупката. Сигурно на скалата там. Да, закачи ми крака и ма дръпна назад.
най-злото место. Тук е. А? Добро запалване. Вчера сам половин час. Ето тук до там. Тук ли съм матил? Да. Е тук половин час. Е така, като го бутнем и се завре гумата там. И край. Викам, бате, Вчера било кълно. малко по-кално, да. Ето така. И като се завре там долу гумата. Това е интересно, да. Тук се закачи за камико. Е, кръстите, раби ми постигна. И нагоре, ни надолу. Това е дърво, сега ще го резнам. А? Тук на мамец, бата, насекъде. Тук върна много добре. Да. Влизат там. Зло. Всеки нека си се вижда на камерата, да. Трябва! О! Трябва да го настъпиш да се качи на камъка там. Да. И това вече набутане. Ама може да го настъпа да ме прекъсне. Словенския романяк. Не! Предната гума по-натам. Много зло такава. Сега го качиш на камъка и оттам на бутане. На носение, как ли? Оп! Слизай! Леко! Дръпни му задницата нагоре! Едни пръст, двоек. Деба и врачанин, деба! No help зона! Ай! 30 секунди почивка. Това тук стъпало е спасението. Крепи се, не знам на какво се крепи. На тавата се крепи. А? На свети крепки. Да. Трябва да му дръпнеш гумата нагоре. Да. Ама ще падне задницата. Дигни му я нагоре задницата да се качи на камък. О, ми!
Що я направо провисна? Я гледай. Кантар. Ко? Ще го влача на некъде, дали надоле, дали нагоре. Ма не. Моля му дръпнеш, да го дръпнеш целия нагоре. Така се дърпа обаир. Оп. Сега само. Закачи ли задното? Да. Сега се качи и натисни задната спирачка и го мърди. Болчето на тавата ти липсва. И двете липсват. Така си. Много гадно се заглавих, бе, брат. Само дигни задната гума си горе. Предната. Лъщо, че не мога. Само стъпи на здраво. Дева и влачение, дева! Някой ако ни види, бате. Ти си от... Не, изкривям се. Ще го пускам, брат. Не, тука може, Ванка. Само го дръпне, тук се качи гумата и... Не ще да ни напред, ни зад. Ще го връщам, брат. Бата така, вчера 40 минути. Не, сега му ере. 40 минути, така. Да. По същия начин. Я по-време, на бек мъжи един час. Стъбък дръвете, трябва да го Май. Батак страшен. Откине дървата. Да го фана ли? Да го фащам ли? Мога ти се надай. Оп. Не! Предната гума. Оп. Сега бутай направо. Запали се някъде и бутай хубаво. Ама, що не дръпнеш мотора си напред? Да пробвам да загубя предната гума само. Режим Sport Plus. Режим Sport Plus е по-добре.